Сега отиваме в Русе, където Ралица Маринова отново е в спортна зала, както разбрахте. Този път при каратистите. А поводът да е там са 37 медала, завоювани от състезателите на спортен клуб ИПОН на последната национална купа Пристис. Русе беше домакин през почивните дни. Здравей, Рали, къде са тези отличници? Здравей, Мариана. Много малка част от тях са зад мен, но преди да ти ги представя, искам да кажа, че добрата новина, която очаквахме по време на вчерашното ни пряко включване от тежкоатлетическия спортен клуб в Русе, вече е факт. А тя е, че нашият до момента двукратен европейски шампион Ангел Русев завоюва златото в изтласкването, така че го поздравяваме и му пожелаваме още много успехи. А сега, как се завоюват 37 медала само в рамките на едно състезание, ще научим от моите събеседници. Започвам с председателя и треньор на клуба, сенсей Мирослав Барбов. Здравейте! Здравейте! Кажете ни първо, очакван ли беше този успех за вашите възпитаници? Мога да кажа да. Беше очакван. Тренират усърдно през цялата година с този турнир. Той е последният от вътрешния календар. И наистина очаквано беше представянето и съм доволен. Кои са дисциплините, в които завоювахте медали? Значи в две дисциплини се проведе състезанието. Дисциплината ката и кумите. В ката участвахме с две момичета, които участваха и на кумите. И двете станаха първи на кумите. А в ката едната втора, другата трета. Разбрах, че при вашите възпитаници е дошла и купата за боен дух. Кажете ни, въз основа на какви критерии се връчва тя? По време на състезанието съдийски апарат наблюдава битките и си набелязва фаворити, които, нали, купа за най-висок боен дух и купа за най-добра техника при момчета и при момичета. След свършване на състезанието се обсъждат тези кандидатури и се определят от съдиите в кого ще остане, на кого ще се дадат купите. Доколкото разбрах, момичето, което е получило тази купа, сега е сред нас. Ето е и самата купа тук. Сега ще помоля, моля те да вземеш купата и да се представиш за нашите зрители. Аз съм Александра Великова. Тренирам от 9 години почти. Алекс, колко са години? На 15. Защо избра карате? Не съм сигурна. Като малка много ми харесваха бойните спортове и решиха да ме записват на карате. А кои са другите ти постижения, освен тази купа? Какви медали завоюва в последната надпревара преди това? Тази ми е първата надпревара от 2 или 3 години насам. Станах втора на това състезание. Преди съм имала доста медали. Златни, сребърни, бронзови. Чудесно, благодаря ти. Желаем ти бъдещи успехи. Сенсей Барбов, с кого продължаваме сега? Здравей, моля да се представиш. Казвам се Магдалена Бориславова Здравкова, тренирам от 6 години карате и много ми харесва този спорт. Маги, виждам, че имаш златен медал. Това от последната надпревара ли е? Да. Чудесно. Кажи ми, гледат ли с повече респект на теб не само твоите връзници, а конкретно и момчетата заради уменията ти в областта на това бойно изкуство? По принцип, когато бях в училище, момчетата много се страхуват от мен и даже бягат, а момичетата ме поздравяват и също така учителките. Това е много интересно. Благодаря ти. С кого продължаваме, сенсей Барбов? Имаме и момчета. Нека така да отделим до необходимото подобаващо внимание и на тях. Да, Ангел също е с купа. Той е европейски шампион. Кажи ни сега повече за тази купа. Състезанието се проведе на 24 септември в Мадрид. Участваха над 370-80 участника и имаше много хора наистина. Беше трудно да спечелим тази титула, но давах всичко от себе си и успях да завоювам европейската титула. Има ли нещо, което си казваш преди да излезеш и да представиш твоите умения на едно такова престижно състезание? Че аз мога, тренирал съм достатъчно и трябва да излеза да го покажа. Как те промени теб лично този спорт? Какво ти донесе и какво ти отне? Донесе ми много увереност, много сила и много дисциплина. Благодаря ти, желам ти бъдещи успехи. Още един от вашите състезатели да представим.
След като стана европейски при юношите, на това състезание в Русе Ангел участва при мъжете и там стана първи. Нали? Което е играе в горна възраст с мъже и това показва, че наистина се представя добре и ще има още успехи за напред. Така, минутка имаме още, затова кажете кого още ще представим. Елена, още една дама. Здравей, Елена, на колко си години? На 12 години съм. Казвам се Елена Антонова Емануилова и тренирам 3 години карате. Как попадна в залата? Кой те доведе тук? Баща ми реши да ме запише на карате, тъй като аз много исках. И така той прецени да ме запише. Какви са постиженията ти до момента? Имаш медали, скрила си дори един, виждам. Да, скрила съм го. Станах републиканска шампионка по карате в град Ловеч и станах първа на състезанието в Русе този уикенд в събота. И имам още първи мечта и станах втора в Мадрид на европейско. Благодарим ти, красива Елена. Желаем ти още успехи. Завършваме с вас 30 секунди. Вие защитихте и четвърти дан сега през уикенда в Русе. Кажете ни вашите амбиции като треньор за отбора. Какви са? Четвърти дан защитих миналия месец след самото европейско първенство. Моите амбиции като треньор са да се раздаваме до края в нещата, които правим, да създаваме успешни състезатели и да сме клуб номер едно, да продължаваме да сме клуб номер едно. И в нещата, които правим, наистина искам да сме добри. Това ми е целта. Пожелавам ви го, сигурна съм, че ще успеете с тези талантливи деца. Мариана, това от мен, както стана ясно, аз тази седмица съм на спортна вълна и ще продължа да бъда на такава, но кой ще е следващия спортен клуб, който ще ви представим, ще разберат само нашите зрители, които гледат редовно предаването. Рали, благодаря ти много. Чудни деца наистина ни показваш, така че продължавай все така в тяхния вярата.